играете в парка с смях до небесата. Парка е чудесен само за игра. Парка е прекрасен дори през есента. Да, да, да. Парка е чудесен само за игра. Парка е прекрасен. Но се радвам да те видя. Елша, искам и аз цял ден да си играя в парка. Изглежда не може. Защо? Защо? И не чухте ли песента на Елша? Паркът е за децата, а вие сте на поколко, да чуя, на по 1200 години. Но аз все още съм дете. Е, не. Всъщност да. И все още си дете. Едно голямо... Какво? Голямо дете. Ей! Елша, може ли ние да играем в парка заедно с теб? Ами... Сега ще разберем. Ако умеете да се забавлявате като деца, значи можете. А как се забавляват децата? Ето така. Първо всеки ще смисли своя думичка. Аз казвам чин-чи. Да, аз пък чин-чи. Така? Я-я. Браво, аз ще добавя рум-па-па. Хайде всеки да си каже думичката бързо. Чинчи. Я-я. Рум-па-па. Чинчи. Чинчи. Я-я. Рум-па-па. Чинчи. Чинчи. Я-я. Рум-па-па. Ех, чи хубаво стана. Хайде пак. Чинчи, чинчи, я-я. Рум-па-па. Чинчи, чинчи, я-я. Рум-па-па. Чинчи, чинчи, я-я. Рум-па-па. Я-я. Рум-па-па. Я-я. Рум-па-па. Джинджи, джинджи, я-я, рум-та-та. Джинджи, джинджи, я-я, рум-па-па. Джинджи, джинджи, я-я, рум-па-па. Джинджи, джинджи, я-я, рум-па-па. Я-я, рум-па-па. Я-я, рум-па-па.